Добро утро! Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Всеки ден, когато сме заедно, във всеки лайв, в който обединяваме енергията си в едно и наистина повишаваме своите вибрации, във всеки лайв си говорим за истински важните неща от живота. И всеки път, когато някой от вас ме срещне, ми казва как го правиш, винаги правиш нещата в точния момент, по точното време, винаги в десятката са твоите темички и те са много близко до нещата, които ни се случват. Както вече знаеш, от това, което правим тук в нашата група и не само тук, и в студията ни, и въобще от всичко, което правим, няма абсолютно нищо, което да е случайно. Дойде време обаче, не просто да си говорим за различни неща, не просто да усещаме как те ни кликват, когато подхванем някоя тема, когато я огледаме от различни гледни точки, от различни ъгли, защото много често именно там е цялата работа, че гледаме едностранчиво на една тема. Когато успеем да я погледнем от различни страни, когато поставим нови въпроси, тогава започва едно истинско и дълбоко осъзнаване, едно истинско и дълбоко кликване, което се случва вътре в нас. Света не винаги ни харесва. Обаче, както ние сами знаем, света е отражение на всичко това, което се случва вътре в нас. Света е просто огледало и проекция на това, което се случва вътре в нас. И много често ми казвате, не разбирам защо ми се случват такива неща, не разбирам защо съм поставен в такива обстоятелства, при положение, че аз съм добър човек, при положение, че правя и мисля само хубави неща. Обаче, дали това е така? Днес ще хвърля малко повече светлина по тази тема и най-вече, прекрасни хора, време е за практика. Време е всичко това, за което си говорим, не просто да бъдем на сладки, ама много сладки медени приказки, а да започнем да го имплантираме в живота си. Защото, както много пъти сме си казвали, не е важно само какво знаеш. Да, разбира се, знанието в точния момент, момент в който то наистина ти кликва и успява да се свърже дълбоко с теб, е много важно. То е една голяма част от цялото. Обаче другата част от цялото е да се задействаме. Точно такъв е периода в момента. Той ни провокира и изисква от нас да се задействаме в посока на изчистване на някакви ненужни неща, които в последствие ще направят така, че от живота ни ще се махнат много ненужни неща. Какво имам предвид? Много често мръсотийките, които виждаш в живота си, много често несправедливостите, които откриваш в живота си, много често всички от тези неща, които не са ти удобни в живота, които лекичко ти убиват, като това грахово зърно на принцесата, много често те обаче се намират някъде вътре в теб. Но ти като че ли не успяваш да го осъзнаеш винаги, като че ли не успяваш да поддържаш този поток на самонаблюдение, този поток на наблюдаване на вътрешния монолог, в който да ти даде отговор защо едно или друго нещо в живота ти се случва. И когато с практиката, която ще ти подам днес, задействаме истински положителната промяна вътре в нас, тогава ще видиш тези проявления и навън. Хайде сега да направим така, че всичко това, което говорим, да го приложим истински в живота си. Ама истински. Много е лесно. Първо обаче искам да ти разкажа за точно това, за което говорих досега. За дали мръсотийката се намира навън от нас или се намира вътре в нас. Ще ти разкажа една много хубава притча. За едно много мило младо семейство, което се преместило да живее на ново място. И когато жената сутрин сядала на масата, за да закуси или да изпие кафенцето си, оттам тя виждала как съседката й простира прането си. И всеки път казвала на съпруга си, погледни тази жена, виж колко е мръсно прането. На следващия път, когато съседката простирала, жената отново казвала на съпруга си, виж тази жена,
Погледни колко е мръсно прането. Не може ли да види, че тя простира дрехи, които не са достатъчно добре изпрани? Не може ли да смени пръха за пране? Как може всеки път да проска това мръсно пране? Съпруга обаче по никакъв начин не е отвръщал, а жената продължавала да критикува и да недоволства и да фокусира вниманието си върху мръсното пране на съседката. Докато една сутрин, докато пиела кафето си на кухненската маса, тя възкликнала и казала на съпруга си: «Виж, тази сутрин прането на съседката е чисто, изпрано и светещо!» А съпруга й просто е погледнал и е казал: «Аз просто измих прозорците вчера». Понякога онези трещици, които виждаме в живота си и в света, всъщност са онези трещици, които са в нашето око. Те са трещици в нашето око, а ние ги виждаме като едни греди от несправедливост в живота. Обаче онова място, където е важно да пипнем, се намира дълбоко вътре в нас. Хайде, време е да се задействаме, и то в посока по изчистване, защото и Луната, и планетите, и енергията в момента изискват да започнем да почистваме. Вътре в себе си обаче, не да се занимаваме с прането на съседката, не да се занимаваме с проблеми, които се намират навън от нас, а да се опитаме да започнем да пипваме и да наместваме вътре в себе си, и тогава ще видим как нещата, които виждаме навън от нас, също ще започнат да се променят. Понякога просто трябва да измием прозорците на нашите стъкла, за да можем да видим света по един различен начин. Вярвам, че го осъзнаваш все повече, и вярвам, че с това, което започваме от днес, това осъзнаване, че ти съграждаш твоята реалност, ще ти се прояви много силно, ще се манифестира в живота ти много осъзнато. Така че каква е практиката днес? И тя не е само днес. Много лесна, много проста, обаче много работеща. Въпрос е единствено да вземеш решение. Има един много популярен, пастор, казва се Уил Боуен, който преди време създаде една много приятна практика за 21 дни или лавата гривничка. Аз лично много се вдъхнових, когато открих тази практика преди време, и тя много работи за мен. Аз я направих. Това обаче, което искам да направя, е леко да модифицирам тази практика. Знаеш в каква седмица се намираме в момента? Една седмица, в която е много важно лекичко да се смирим, лекичко да обърнем поглед навътре, да спрем да критикуваме, да спрем да обвиняваме, да спрем да недоволстваме, да спрем да се обиждаме и да спрем всякакви негативни вътрешни процеси. Как ще направим това? Това, което ти предлагам, е изключително лесно и простичко. Просто си вземи една гривничка. Може да е най-обикновена гривничка, може да е гривничка, която на тебе ти носи много хубава енергия, може просто да е един ластик за коса, който да сложиш на ръката си. Сложи тази гривничка и през тази седмица започни да наблюдаваш твой вътрешен монолог. И всеки път, когато се ловиш, че критикуваш някого, всеки път, когато се ловиш, че си недоволен, че обсъждаш, че се гневиш, че във вътрешния ти монолог дъвчиш някакви хора, събития и неща, които са извън теб. Всеки път, когато се усетиш, че го правиш, премести гривничката на другата ръка. И така, 7 последователни дни. Какво ще се случи, когато сложиш тази гривничка, започнеш да наблюдаваш твой вътрешен монолог и започнеш да я сменеш всеки път, когато ти осъзнаеш, че си влязъл в някакъв режим на критика, в някакъв режим на негодование, в някакъв режим на обсъждане на някакви други хора и неща. Всеки път, когато ние критикуваме или въобще влезем в нискочастотна негативна вибрация, в мозъка започват да провеждат по невроните мозъчни връзки,
които по инерция все по-бързо и все по-лесно започват да се свързват едни с други и да предават този импулс на нискочастотната негативна енергия. Когато сложиш гривничката на ръката и започнеш лекичко, лекинко, не със сила, знаеш, че аз съм човек на мекотата, аз съм човек на баланса и деликатността. Съвсем лекинко, всеки път, когато се уловиш, опа, в момента говоря за мръсното пране на съседката, в момента критикувам колегата ми, в момента правя нещо, което се случва извън мен. Всеки път, когато се уловиш, без значение колко пъти през деня, просто смени гривната от едната на другата ръка. Какво ще започне да се случва, когато започнеш да сменяш гривната? Не се опитвай да спираш този негативен поток, но смяната на гривната ще ти напомни, че ти си влязал и си тръгнал надолу в тази посока към нискочастотните вибрации. И когато ти смениш гривната, ти ще дадеш сигнал на тези неврончета в мозъка ти да започнат да се свързват по друг начин и да правят нови пътеки. Нови пътеки вътре в твоя мозък, вътре в твоите връзки, които се случват в мозъка ти. Всъщност, цялата работа е в инерцията. Ние по инерция сме свикнали да правим тези неща. По инерция сме свикнали да се оплакваме, по инерция сме свикнали да се гневим, по инерция сме свикнали да обсъждаме някакви хора, по инерция сме свикнали да стоиме, да вибрираме и да настояваме в нискочастотната вибрация. Всеки път обаче, когато тази гривничка ти напомня, ти ще променяш лекичко посоката на твоите мисли. Сега ще ти кажа и точно как ще ги променяш. Всеки път, когато се уловиш, че тръгваш в такава нискочастотна вибрационна частота, че започваш да се занимаваш с неща и хора, които се намират извън теб, насочи вниманието си навътре към теб и просто си кажи: аз съм прекрасен. Нищо повече. Всеки път, когато се хванеш, когато усетиш вътрешния ти монолог, който тръгва по тази плоскост надолу, смени гривната и мислено си кажи: аз съм прекрасен. Аз съм прекрасен. Така ще направиш, че дори нискочастотната вибрационна енергия, нискочастотните мисли и онези невронни връзки, които се случват в посока надолу, ще започнат да работят за теб. Защото всеки път, когато си казваш: аз съм прекрасен, всъщност ти ще започнеш да създаваш нова проходимост на тези връзки в мозъка, които се случват. И така една седмица. Можеш, и смятам, че абсолютно във възможностите на всеки от нас, за една седмица да постави една гривничка на своята ръка или ластик или някакво нейлонче, дори да е нещо съвсем обикновено. Въпросът е това да е нещо, което да можеш лесно да махаш и да слагаш на другата ръка. Ето тази гривна, например, която аз имам, тя е много специална. Тя е много специална наистина, но аз няма как да я свалям, така че това е нещо, което не може да ми свърши работа. Затова съм си избрала една съвсем друга гривна. Тя изглежда обикновена, за мен обаче не е обикновена. Тази практика ще започне да променя връзките, които се случват вътре в теб. Ще започне да променя и да ти дава сигнал всеки път, когато тръгнеш надолу. Всеки път, когато тръгнеш да обсъждаш, клюкарстваш, да се оплакваш, да бъдеш негативен, да бъдеш гневен, като целта не е да потискаме тази негативна вибрация. Целта е да сменяме. Всеки път, когато се ловиш, мислено си казвай: аз съм прекрасен, смени гривната на другата ръка и след това наблюдавай как все по-рядко. В началото може би ще смениш гривната доста пъти през деня. Може би първия ден ще ти се наложи да смениш гривната от едната ръка на другата доста пъти. Обаче ще видиш как със всеки следващ ден все по-бързо ще улавяш този негативен поток, който тръгва надолу. И все повече ще си казваш, все по-малко пъти ще си казваш: аз съм прекрасен, но все по-лесно ще ти се получава да сменяш и да улавяш потока на негативни мисли. Негативните мисли са нещо нормално и аз последното нещо, което бих искала, е да те провокирам да ги потискаш. Не бива да бъдат потискани негативните мисли, защото неотработените, неизразените под някаква форма негативни мисли,
Всеки път, когато ги потискаме, след това те се връщат много по-силни, много по-силни, много по-големи, много по-завихрени, отколкото са били в началото. Целта е не да ги потиснеш, а само да насочваш вниманието си в друга посока. Подаваш изречението, подаваш утвърждението: аз съм прекрасен. Повярвай ми, това простичко на пръв поглед нещо ще ти бъде безкрайно полезно. Защото сега влизаме в един цикъл, в който наистина ще ти бъде много нужно да започнеш да наблюдаваш твой вътрешен монолог. И повярвай ми, да, не е лесно да осъзнаеш всички неща, които се случват във вътрешен план, но всеки път, когато започнеш да упражняваш по-висока честота на вибрация, всеки път, когато започнеш да упражняваш твоите ментални и емоционални мускули, защото това са като едни мускули, които ние упражняваме, точно по начина, по който упражняваме мускулите в тялото. Това е създаването на един простичък навик. На един простичък навик да се наблюдаваш от една страна, от друга страна да променяш посоката на твоите мисли от нискочастотната вибрация във високочастотната вибрация. И от друга страна да създаваш нови връзки, нови проходимости, нови пътеки вътре в твоите мозъчни неврони. И колкото повече в началото опитваш да създаваш тези нови мозъчни пътеки, толкова по-лесно ще ти става. Защото негативното мислене е въпрос на упражняване на негативни вибрации, които са се превърнали постепенно в една инерция. И ти просто се събуждаш и влизаш абсолютно инертно в тази инерция, която си упражнявал безброй, безброй, безброй пъти. Ако просто започнеш лекичко и нежно да упражняваш ето тази, другата вибрация, и всеки път, когато тръгваш да обсъждаш, критикуваш, клюкарстваш или се оплакваш от неща, които са извън теб, ако всеки път просто си казваш: аз съм прекрасен, ти започваш да упражняваш едни нови мускули в теб. Започваш да влизаш в една различна частота и повярвай ми, това са едни от най-ценните неща, които някога ще направиш за теб в живота си. Това са неща, които ще ти бъдат безкрайно полезни завинаги. Защото когато започнеш да създаваш нови връзки, тогава все по-лесно ще започнеш да влизаш в тази положителна инерция. Дали е негативна и отрицателна или е положителна, инерцията си е инерция. Много по-приятно обаче в каква посока ще зададеш посоката. Дали ще я зададеш нагоре в положителна частота, или ще я зададеш надолу и ще тръгнеш по склона по твоята инерция, по тази инерция надолу. Аз лично винаги харесвам, обичам и предпочитам онази инерция, която да ме води, да е тази инерция, която градира все повече нагоре. Това е просто закон на Вселената. Всяко нещо, което има вътре в теб, е онова, което се проектира и навън в живота ти. И ако нещо не харесваш навън в живота ти, започни малко по малко да пипкаш нещата вътре в теб. Така че, започваме. Ето аз слагам пред теб моята гривна сега. Слагам я на дясната си ръка. От тук нататък ще бъда, стягам я и тя ще бъде с мен през следващите 7 дни. Разбира се, аз лично бих ти препоръчала, ако усетиш, че тези 7 дни наистина са започнали да създават и да манифестират промени в твоя живот, защото съм сигурна, че ти ще го усетиш. След това да продължиш още една седмица, после още една седмица, ако това ти харесва, защото 21 дни са нужни, за да имплантираш в себе си нов навик. Или казано с други думи, 21 дни са нужни, за да можеш да създадеш този нов невронен път в мозъка ти. За да можеш да създадеш тази нова проходимост, която след това да те води все по-инертно, обаче в посока нагоре. Така че, нека започнем с едни 7 дни, без негативности, без вътрешна негативност, не външна,
Много често хората определят негативността като външна проява, но тя винаги е вътрешна проява. Негативността винаги започва на ниво вътрешен монолог. Там започва цялата негативност, там започва първата снежинка, която тръгва по склона и започва да прилепва към себе си още и още снежинки. Ако започнеш да наблюдаваш този вътрешен монолог и започнеш да сменяш гривната всеки път, когато се ловиш, независимо колко често ще е това, и всеки път заменяш този негативен вътрешен монолог с утвърждението «Аз съм прекрасен, аз съм прекрасен, аз съм прекрасен». Първия ден, може би много пъти ще ти се наложи да смениш гривната и винаги когато го правиш, усмихни си се, осъзнай какво се случва и продължи нататък, защото няма нищо по-прекрасно от хубавата практика и това не е нещо, което ще направиш за мен. Това е нещо, което ще направиш единствено и само за теб. Защото когато започнеш да променяш вътре в теб, тогава ще започнеш да променяш целия свят. Това са законите на Вселената, това са проявленията, които подчиняват цялото нещо, наречено живот, в което ние се намираме. Защо просто не започнем да правим живота си още по-забавен, още по-интересен и още по-ползотворен за нас самите, а и не само за нас самите? Толкова често казваме, че е време да започнем да променяме света. Обаче света не се променя от само себе си. Света, всъщност това е съвкупността от всички нас. И ако всеки един от нас започне да наблюдава, осъзнава и да търси отговорност за нещата, които той прави сам във вътрешен план, само толкова, не да търсим отговорност за нещата извън нас, а отговорно за нещата, които всеки един от нас прави във вътрешен план, тогава ние истински ще направим така, че света да стане едно много, много, много по-прекрасно място. Промяната на света започва отвътре, от сърцевината на всеки един от нас. Така че започваме от днес, в продължение на 7 дни. 7 дни без вътрешен негативизъм. Не проявлението му навън, а във вътрешен план. Започваме от днес. Смятам, че това ще бъде едно от най-полезните неща, които ще направиш за теб. Ама за теб, за твоя свят, вътрешен и външен. Аз лично вече започнах. Вече съм там, в потока. Ами, ако започнеш с тази простичка практика, аз съм абсолютно уверена, че твоята седмица ще се превърне в едно истински слънчево преживяване. И независимо кога ще гледаш това лайфче, независимо кога то ще стигне до теб, просто осъзнай кой е деня, в който се намираш, сложи си една гривна, ластик, найлонче, конец, каквото и да е на ръката, което можеш да сменяш и започни веднага. Защото ако искаш да промениш света си, ако искаш да промениш нещата, които ти се случват, ако искаш да промениш начина, по който изживяваш живота и дните си, и седмиците си, трябва да пипнеш вътре в теб. Трябва да махнеш трещицата от твоето око. Дори не ми се доверявай просто така. Дори не ми вярвай просто така. Опитай. Една седмица не е толкова много време. Обаче целият път за щастливия, удовлетворен и изобилен живот, той започва с първата крачка. Направи я веднага, не дей да чакаш, още сега. Нека да е много слънчев и много меден денят ти. Аз съм уверена, че ще изживееш едни 7 прекрасни, вълшебни и много магични дни. Такава ти пожелавам да е седмицата. До скоро!